Здравейте хора, аз съм GamerBoy1805. Не съм снимал доста време, за което се извинявам. Започвам с клиповете. Днес е събота сутрин, 10:15. Съжалявам, че в петък не снимах клипче. Просто трябваше, докъсно съм на училище и нямаше да снимам. Така. Това е сървъра, в който Shadow Games не участва. Ева да спим само. Ще преспим да стане ден. Така, тук не знам какво има. Тук имам разни работи, кофи. Това е от Ruin Portal. Така имам 20%, това също от Ruin Portal. Тук е всякакви кирки, това пак е от Ruin Portal. Всичко тук златни и такива чант работи. Така той се казва VKA0RHOB. Така му е името. Така, това е моята къща. Малко е мъничка. Надявам се да ви харесва. Сега ще следвам на долния етаж. Аре, не мога цели стълбите. Това е кучето ми. Няма име. Това е наковалня. И това е честа с камък, където сме попали в мина. Имам 34 дърво и така нататък. Това е къщата на долния етаж. Това е къщата отвън. Това е ресторант, мъничък ресторант. То не е точно ресторант, ами така хората да идват да си пият кафе на закрито. Имаме ферма с кокошки. Не съм взимала яйцата. Това е нещо като лятна кухня. Събираме се и така. Тук имаме печка. Тук имаме ферма за крави. Даже сега ще направим още малко крави. Experience. Като цяло, за сега сме построили само това. Това е на това къщата. На кой къщата? Къщата на Бай Пеню. И като цяло това е неговата малка скромна къща. Ако се чудите тук защо капа вода, сега ще ви покажа, камбана от село съм му подарил. Сега ще ви покажа защо капе от неговия таван вода. Тук. Между другото ще вкараме и Shadow Games скоро в този сервер. Ето заради това капе вода. Това е неговата градина за дървета. Това е моя покрив. Там има крава. Като цяло, това е серверът. Там има маничка ферма, ще разраснем за жито, пшеница и такива работи. Това е кухнята, това обират яйцата, тук е като пълна. Не е това цяло. Влизането строго забранено. Това е в процес на обработване. Тук ще стане нещо и аз не знам какво. Да, тайна база. Това няма да е точно тайна, защото да. Имаме тъпите реклами. Имаме лампи, благодарение на Shadow Game, на Бай Пеню. Ето ги. Ние са отдъхли, защото не съм стигнали просто пръчките. И аз ви предлагам да ви направим едно нещо. Тук са бе. Добре, начин. Тъпа ми трябваше да... Добре.
Тук пръчки нямам. Тук нямам. Абе, бай Пеню, имаш ли пайжина? Чакай да видя в моята чека. Майко слънце. Ясно. Значи няма да правим това, което искахме. Да. Няма да правим. Това стане вечер, за да убием този. И така, сега, какво ще правим? Ами, аз не знам какво ще правим. Ще се разкараме малко. Тук съм сложил малко слама. Или слама, тук има за вода. Някой е влезал да се къпе. Така. Дали имам на други. Тук громя. Да, знам. Обаче, хора, да знаете, ако умрем, ние сме със запазване на инвентар, защото... Да, ще изгубим много работи. Добре, дайте да преплуваме на другия остров и да се разкараме малко. Аз нямам точно. Аз даже и кирка не си взех. Аз нищо не си взех. Добре, мисля, че помня пътя към селото, така че ще продължим просто. Аз храна. Добре, имам някакво. Чакай да взема. Аз имам спокойно, имам 2 стака. Там са. Тук май имаше руин портал, не съм много сигурен, но това е пещери. И май на тука. Между другото, хора, днес към при 20 на минутки се качи новото видео на Shadow Gangs BG, новият канал. За жалост има нов канал, защото стария му беше премахнат. Не знам защо. И си направи нов, който всъщност аз съм главният управител на този канал. В смисъл, каналът е мой, обаче аз съм му го подарил. Дадох му, имейли там работи, пароли и той се го прехвърли на неговия телефон, за да може да има канал, защото от неговия имейл го баннаха и не може да има канали. Така че днес излезна новото на клипче, отидете и го гледайте. Казва се Общака The Pact. А ние се мъчим да направим нещо. Куче! Да. Остана. Така, не съм много сигурен дали сме насам, ама е там горе на планина. Ето. Мисля, че сме там нагоре. Това не ме помърля. Да се съправя, че сме се взели тук и не чуваем тук. Аре, бе. Мисля, че сме на тука. Не знам, не съм много сигурен. Да, ето го селото. Ето го селото. Че да видим дали има нещо ново. Едва ли аз как съм направил. Малко ме съмнява да има нещо ново. Аз го знам това село на Изус. Не. Като след време да си упомним и да си направим някакъв път, да случайно да не го забравим. И да се някакъв град. Той ще седи буквално вратите, откакто съм му направил вратите така, ги оставих отворени, така си седят буквално. Има 1, 2, 3 селянина, нито повече, нито. Айран голема му убих. Ако се затворя, маша околото. С теб не мога ли да търгувам? Не може, добре. Отивам малко да взема от новото дърво.
Смятам да се самоубия, за да му... Те буквално тук нищо не са си посели. Те са бедни селени. Може... Иска да имат мост. Добре, сега трябва да изкачим тази планина. Ме тая пред нас. Аз съм много добър катерач. И така, катериме се. Само хора ще го направя ден, защото... Да. Да? Катерим цвекината ми забравя. Аре бе, много си бавено. Да бе, аз съм горе. И малко да си вземем от той дървче. Виж колко е яко тук. Тук е много яко. Ай, как ми взе дървото? Тук е хора, че нямаме брада. И... пръчки почнаха да падат. Добре, то... Добре, кефиме. Кефиме то обаем. То обаем ма кефи. Аз до сега не съм го виждал. Така че... Кефиме. В смисъл, не е зле. Аз си взема дървета да се посадя там. Така да говорим. След 5 минути. Хора, имам още 5 минути за снимане, защото трябва да стигаме да закусваме, не сме закусвали. Не мога да го спра, защото не мога да спирам на пауза. Така че хора, че се самоубием. Спокойно, аз съм взел дърво в мен, ще насетим. Трябва да ходим някъде да се самоубием. Тук има ли нещо с самоубиване? Сега къде ще умре? Аз се сетих къде. Ще се кача до селото и ще падна от планината. Аз се сетих къде. Аз ще се отдавя. Пайк ли бе? Убий го е! Зомби победи нещо си там. Добре хора, повторно появяване. Ще има втора част. Обещавам ви, ще има втора част. Това е първа част. Втора част ще е после. Ще се назакусваме. И... Даниел ми пише. И просто, ако нямаме някаква работа, нали, веднага че качвам стадията, пускам Майнкрафт, почвам да снимам. Обещавам ви. Айде!